Сега, скъпи приятели, предстои ни една наистина много интересна среща с един уникален изпълнител. Плевен винаги е бил средище и събирателен център на музиканти и изпълнители от Централна и Северозападна България, но неговата музика въобще не носи белезите, характерни за този регион. Всъщност той е истински поливалентен, така да се каже, широко спектърен музикант, изпълняващ се на пълепота музика от различни стилове, жанрове и фолклорни области. Противно на всички твърдения, че талант се шлифова от рано, при него нещата се случват малко по-късно, когато е на 15. Но тук явно родната традиция си казва думата, защото е наследник и продължител на добри музиканти 4 поколения назад. Това са му казва Трайчо Синаков и Димитър Пасков и тяхната музика го запленява. Така за няколко месеца навършва пропуснатите години и на 15 застава редно на баща си Цветан Вълчев в оркестър Елит. Скоро детето Чудо се превръща в местна знаменитост и става новото лице на оркестъра. Заедно с Максим Горанов участват в записи на почти всички поп-рок изпълнители. Той може би единственият музикант, който свири народна музика. Приема поканата на Стиан Карстенс и заедно с него реализират интересен мултинационален музикален проект на основата на българската народна музика. През 2005-та основава своя собствена група Пеко Бен. Същевременно участва в много съвместни проекти на различни изпълнители от Балканския полуостров. Пао Станга, Юника Милуне, Бато Трайкович и много-много други. И може би е индиректната причина балканските изпълнители да заобичат нашия български фолклор. Дами и господа, представям ви китаристът, който обедини съвременните ритми с балканската музика и българския фолклор. Петьо Василев, Пеко! Нека да поздравим всички гости сега и най-вече моят приятел и брат Васко Денев, който вчера имаше рожден ден. Обади, по-скоро не ми стигна телефон, а ние се знаем. Ние се познаваме толкова добре с него. Повече от 30 години. Бърлица Идрян. Да. Така. Искам да го подаря лично с едно от моите авторски неща. Тракийска фантазия. Специално за вас, да е жив и здрав. Аплодисменти за него! Това е човек, който организира всички събития за народна музика. Той просто се сети да направи това нещо, да събере всички клавиатисти, всички акордеонисти, саксофонисти и китаристи чат-пат. А, така. Да си ми жив и здрав. Още веднъж аплодисменти за вас. Thank you.